Николета Атанасова, председател на Българска камера за сигурност и охрана, и доктор Веселин Герев, психиатър. Здравейте. Здравейте. Коментарът ви всичко чуто до тук. Ами, аз се фокусирах основно върху така линията, че е упражняван домашен психически, а може би и физически тормоз. И обикновено практиката показва, кога, че... Защото той е пуснал той жалба. Значи, практиката показва, че по принцип жени никога не упражняват тормоз върху мъже. По-скоро е обратното. Да има 1% да оставим, но на мен това ми се вижда малко в сферата на раздувките на вакуми. По-скоро ще кажа каква е ситуацията, която се случва ежедневно. Значи, най-често по принцип в такива връзки, където има и домашно насилие, било то вербално, било то физическо, става въпрос за ревностова параноя. Значи, ревностовата параноя е голям бич за съвременните семейства, защото по принцип тя до такава степен обладава единия от двамата партньори, че той ревнува практически от всеки и от всичко своя партньор. Дори ако погледне близък, роднина, познат, дори от детето му го ревнува. И тук забелязах в изказването на близкия, на семейството, че той каза, че когато отиват те на събития, тя не контактува с никоя, не е такъв човек. Тя е свита, капсулирана, гледа в земята. Значи, имайте предвид, а той съответно е неконтактен, имайте предвид, че преди такива мероприятия, на които рядко се ходи, обикновено един от партньорите, който е потърпевш, бива предупреждаван. Внимавай, кой ще погледнеш, как ще го погледнеш, защото не знаеш какво ще се случи. И ревностовата параноя е тая, която дава първо един много голям взрив на агресията, на жестокостта и на неприятните емоции, и от друга страна кара човека да бъде импулсивно жесток до крайности. Импулсивно е едно, да стане бързо и да приключи всичко. Ето, това ни беше въпроса. Убива жената и после... Има ли е шанс за детето всички това да се питат? Особено толкова часове след убийството. Смятате, че майката е убита около обяд. Късно вечерта става ясно, че убива и малкото дете. Чудихме се, ако това е импулсивно убийство, може ли да продължи този ефект толкова дълго време? Сега, тук говорим вече за ревностова параноя. Тоест има изкривяване на мисленето в посока на това, че дори случайно срещнати хора дават някакви знаци на жената с цел да могат да правят срещи и контакти с нея. И една развита параноя, която не става от вчера до днес, т.е. когато човек има такъв терен заложен, значи тя може да даде дори и патологична мисъл в главата, че това дете не е от него. Значи те са имали раздели, събирания. Преди година са се разделили, събрали са се на ново детенцето е на година, горе-долу, тогава, когато е трябвало да се роди. Тъй, че задейства се лудостта в главата на този човек и той започва открито да се съмнява в това дали детето е от него. Може би е имал доста колебания, но благодарение на този психопатски терен и благодарение на тая патологична ситуация, която се е въртяла в главата му, защото тя върви като лавина и натрапливи мисли. Един психотест хваща ли такова отклонение? То може да бъде прикрито много добре. Защото тук говорим за параноидно личностово разстройство. Значи, пак се върна на идеята, че Фройд казва, че във всеки от нас дреме един психопат. Само че разликата между обикновения човек и завършения психопат е тая, че психопата си постига крайните цели на всяка цена. Това защо е убил детето? В крайна сметка, след това голямо време, което има от убийството на майката, не е ситуация, каквито е имало, за съжаление, такива трагедии. Децата се оказват или други хора, свидетели на престъпления, и желанието е да се прикрият, да се скрие от свидетели. Детето е достатъчно малко, за да не съзнава кошмара, който се е случил по-рано. Разбира се, защо е убито това дете? Имате ли обяснение? Ще ви обясна какво се е случило на практика психологически. Значи, той е бил под постоянно напрежение. Много е бил амбивалентен, амбитендентен, т.е. сменяв постоянно на къде ще тръгне колата, как и какво ще се случи. И през това време детето е плачело, забележете. Значи, детският плач е един от най-големите дразнители за психиката на човека след рева на лъва. Това е статистика. Спомняте ли си онази акушерка, която би детето? Да. Значи, тогава тя беше изпаднала в състояние на бърнаут синдром именно поради това, че 36 часа е случила постоянно плач на деца.
И именно тогава човек не може да се овладее волята и пристъпва към такъв тип импулси. Аз така си обяснявам разликата между едното деяние и другото. Сега попитах за тестовете дали могат да покажат нещо, защото друг нюанс и важен е, че убийството е извършено с оръжие, законно притежавано, госпожо Танасова, от Викторио, който е охранител. Да, тук този случай се свързва по някакъв начин с това, че той е работил като охранител. Само, че охранителната дейност е лицензионна и се подчинява на закона за частната охранителна дейност. Тоест има изисквания преди да започне работа като охранител, той трябва да представи свидетелство за съдимост, удостоверение от прокуратура и удостоверение, че е психично здрав. Е това нещо, какво представлява според вас публичната? Ясно ли е, че той е абсолютно формално като бележка? И в интерес на истината е формално. Защото в психодиспансера има опашка, минават на преглед за 10 минутки. Никой, просто не се водят. Не се водят психиатри, те това получават. Нали така, бележката е, че не се водят, но отчет. Че не се води на отчет. Не, че е психично здрав, че има преглед. Не е само, че не се води на отчет. Има ли някаква друга, не знам, в практиката на вашите фирми, цетка допълнителна, или всичко е строго индивидуално и всеки шеф на охранителна фирма преценява абсолютно субективно служителите му, доколко са годни, спокойни. Не, че някой на пръв поглед идеален не може да стигне до това. До същото. До преди няколко години имаше изискване и за изследване за психологическа пригодност, което в последствие преди няколко години беше отменено. Защо и какво представляваше? То даваше ли по-големи гаранции и яснота за състоянието на служителя? То беше точно изследване за психологическата пригодност да се извършва тази работа, но с времето също беше формализирано и може би затова прецених. А какво представляваше то? Изследване на нагласите, на психопрофила, на характера, на личността на дадения човек, дали може да работи като охранител, защото охранителната работа е свързана и с конфликти, и с напрежение. Моля случай, благодарение на това, на този профил изработения, да се вземе решение за един човек, че няма да работи, съответно няма да получи такова оръжие. Да, когато не е формално направено. Стана ли по-лесен достъпа до тази професия, след като отпадна, така да попитам, повече хора? Ами в интерес на истината тя не е най-популярната професия, защото не е най-добре платена, така че достъпът до нея не е толкова труден за хора, които са с чисто криминално досие и не са регистрирани като психични отклонения. Да. За мен е много важно дали човека не е разбрал правилно или действително имало някаква информация, че самата жертва е подавала жалба. Това трябва да проверим. Това е така, има съвсем нов фокус, защото ние, нас поне не знаех, подготвяйки се за този разговор, да има регистрирана от властите жалба от жената предварително, така че ние ще проверим. Ако имаше сега психопрофил този човек, какво щеше да пише в него по отношение на агресията? Най-вероятно гранично личностово разстройство, склонен към импулсивни агресивни реакции. Но това най-вероятно може да се хване с един многопрофилен личностов тест. Има дори и българска разработка на този тест, който е съкратен. И най-важното е да кажем, че ако той се прави правилно, има скала за достоверност. Тоест, ако на първи въпрос ви питат склонен ли сте към агресия, нали, на 270-ти въпрос ви питат бихте ли убили животно. Нали, и ако ти отговориш на едното место да, на другото не, просто скалата за достоверност вече пада. И там се хваща кой, кога и как всъщност може да манипулира теста. Според вас такъв тест трябва да се приложи на всички, които им се дава законно оръжие. Не, че не могат да намерят друго оръжие, но... Все пак, колкото по-трудно е, толкова по-добре. Да, разбира се. Трябва ли според вас? Да, но да ви кажа, в последните години народът толкова подивя и се въоръжи, че просто не се знае срещу тебе какъв човек върви и какво му се върти в главата. Много ви благодарим за разговора. По ужасяващ повод, трагедия, която разтърси цялата страна, продължаваме напред с още теми.